Здравейте, приятели! Показва ни за продажба един страхотен 3-стаен апартамент, който се намира в Сейнт Джон Хил, град Банско. Имотът се намира на партерен етаж. Много интересен. Имаме страхотна гледка към гората и се намираме буквално в гората. Вижте, отстрани за какво говориме. Много е приятно. Имаме си огромен двор. Това всичко е наш двор. Покрит. Виждате климатици. След малко ще покажем. Във всички стаи имаме климатици. Тук си имаме даже и самостоятелен паркинг. Тук отгоре при нас. А това нещо тук е двора. Ето, тук се вижда част от Родопите и Пирин планина пред нас. Сега ще влезна вътре да покажа. Това е антрето. То е покрито с шкафчета за обувки. Имаме тук и за качалки и от него се влиза в холата. Като има от друг вход от другата страна, но в момента това е такъв частен вход и по-лесно да влезнем през него. Това е холът. Тук имаме маса за 4. Имаме диван, разгъваем, камината, която присъства във всички апартаменти на Сейнт Джон. И тук имаме малка кухня. Ето виждате климатика. Както казах, във всяка стая има климатик. В момента това е южен прозорец. Слънцето тук ще е изгряло. В момента е около обяд, а късния след обяд ще грее слънце и от този прозорец. Тоест тук ще имаме слънце около обяд и след обяд в едната от спалните. Кухнята не е много голяма. Тя трябва да се направи допълнително, но както е, така показваме в момента имота, който е доста голям, доста просторен. Сега ще видите. Иначе е доста слънчев. Сега ще отидем в истинското антре, което е, ето от което се влиза през централния вход, разбира се. А оттатък влезнахме през изкуствения вход, допълнителния, който е направен. Тук имаме бойлер, индивидуални партиди за ток и вода, трябваше да кажа, да започна с това. Това се знае за този комплекс. Ето е едната спалня. Тя е с западно изложение. От нея също се излиза директно на този голям двор, който ви показах. Имаме и складче. То се вижда ето от тук по-добре, че в момента не го заснех. Но след обяда тук грее слънце, особено зимата. Както виждате и тук имаме климатик. Отопляваме с радиатори и климатик при нужда. Ето как изглежда. Това е по-голямата спалня с голямо двойно легло. Сега ще отидем да покажем едната баня. Ето пак влизаме в официалното антре. Това е банята с вана и душ. Тук имаме нови шкафчета и през коридора влизаме във втората баня, във втората спалня, като тя е направена на перално. Ето втората баня. То по-скоро е туалетна. Е направена на перално помещение. Доста практично, но всеки може да си го направи както му е изгодно. И от тук се влиза във втората спалня, която също е с южно изложение, само че от нея се излиза на балкона, който е преграден, както казах, за още едно антре. Тук имаме разгъваем диван и климатик. Всички стаи са с климатици. И както казах, и от тук се излиза на този голям двор, който си принадлежи на апартамента. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Още веднъж да покажа главното антре, нека така да го наречем, с двете спални и двете бани, едната от които е направена на перална, и холът. Може би трябва да допълня, че Сейнт Джон Хил е сграда с ниска такса поддръжка, около 4 евро за квадратен метър за година. Вижте хола колко е слънчев, камината е на дърва и работи, но въпреки всичко, повтарям, тук имаме климатик и, както казах, страхотен голям двор с склад.
Това е била верандата, която е остъклена и е покрита с стъклопакет, е затворена и се е получило още едно антре.